Здравейте, приятели! Вие сте с агент 001, рацио подкастът за пресечените точки на технологиите и обществото, дигиталното и реалното, за нещата и данните за тях. Аз съм Кив, а в този втори епизод гост ще бъде Жоро Пенчев. Жоро е софтуерен специалист и граждански активист, който от над 20 години наблюдава, участва, в някои случаи даже ръководи процеси по дигитализация и електронно управление в България. Председател е на фондация Общество БГ, които доброволно създадоха и подариха на държавата първия национален портал за отворени данни. Бил е съветник в няколко министерства и то точно по темите, от които се интересуваме в този подкаст. Жоро също е част от екипа на София и лектор в Софийския университет. С Жоро днес ще си говорим за данни и за демокрация, за това как и защо данните трябва да са част от управлението на една държава или на един град. За това колко по-богати са данните, които събираме сега, отколкото преди няколко десетилетия и за невероятните неща, които ще можем да правим с тях. С Жоро ще говорим за пречките и предизвикателствата пред администрациите да използват пълноценно данни и също така за доверие към процесите, за прозрачност и споделяне на данни. Ще говорим и за задаващите се законодателства и регулации, които ще ни попречат да се превърнем в високотехнологична дистопия. Адано. Партньор на този подкаст е OntoText, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Приятно слушане! Добре, момчета. Питаме преди малко какво е мотото на подкаста, каква е overall рамката. Това ще повторя, нищо ще се чуе в интрото. На кръстопът между реалното и дигиталното, между технологията и обществото и между нещата и данните. Ние тук с тебе сме така на малко на пете кюшета, да. Между обществото и данните. Не? Но преди да навлезнем така в дълбочина и нали, да почнем да си говорим за нещата, за които сме се разбрали, че говорим и които разбираме, мисля, че е хубаво малко да разшириме контекста и да обясним всъщност ние какво разбираме по данни. Защото различните хора разбират много, много различни неща по данни. Нали? Някои разбират една графика, друг разбира една екселска таблица, някой разбира една база данни. Нали? Ние сега ще говорим за данните в обществото и в управлението и как те го осмислят, но преди това нека много набързо кажем какво са данни и какво ще имаме предвид пред данни. Да. Ами ти много правилно го каза, че горе-долу всичко в този свят може да бъде окачествено като данни. Но е, така ни се случи да водим едни курсове на тази тема тази година и изказа, който ползваме, нали, той е, разбира се, взет от авторитетните източници, че данните може да ги разбираме като запис на някаква информация. А това пак е много общо казано, нали, каква е тази информация. Аз би го качил така за обекти и за случки. Може би това е интересното нещо от гледна точка на това за какво ще си говорим днеска. И даже ще направя още една такава дихотомика. Данни за средата и данни за поведението. И по данни за средата, най-общо казано, разбираме това какво се случва около нас по някакъв начин. Което би било от интерес. Например, колко виси на задръстване. Колко време ще живея, евентуално. Колко деца са се родили тази секунда. Нали, това са такива класическите статистически неща, но би могло да е доста по-широко. Най-общо казано обаче какво се променя в света около нас. Докато поведенческите данни, които много често придобиват един дистопичен характер, ние сигурно ще навлезе в тази тема, по-скоро се опитват да познаят, нали, кой съм аз на база на това, как реагирам на това, което се случва в средата. Това е информацията, която събираме в тези два вида данни. Че самите данни, разбира се, сега в последните 10 години, нали, поради дигитализацията на цялото ни общество, придобиха някаква по-значима дума, конотация тази дума. В крайна сметка са някаква форма на запис. Хартиен, битов, какъвто щем. Добре, прекарал си така известно време в управлението. Там
знаеме, че данни трябва да се използват, че има много-много преимущества, но всъщност защо е това? Преди 70-та година няма да кажа, че не са се ползвали данни, защото има там едни списъци, даже има едни от 30-те години, едни статистически годишници там гледахме, но най- хората са се управлявали преди да има данни. Сега какво е новото и какво очакваме от тях всъщност? А сега ще те върна още няколко хилядолетия назад. И аз за това ще да говоря. Египетските пирамиди, като са ми строили. Кунеиформа, там как се казаха калемите, то това са данни. Всъщност клинописните. Всъщност истината е, че както добре знаят сигурно всички слушатели и зрители, че писмеността на практика възниква, за да описва данни. Кой на кого, какви пари дължи, колко зърно има. Основните данни. Нали, ключовите данни. Така че ние доста дължим на данните в културно отношение, още от това време. Стъпка назад преди управлението, може би за управлението е един сегмент на обществото. Нали, какво наричаме управление, как ние с вас тук тримата сме се разбрали по някакъв начин да се случват отношенията между нас. Нали, сме казали, Кив ще ни управлява, т.е. каквото сме се разбрали, ти го налагаш. Разумно. Много разумно. Да. И ти определяш, нали, курса на база на нашите договорки. Сега имаме договорки, нали, преди хиляди години, не чак толкова много договорки, но имплицитно. Освен този аспект с управлението, ние, разбира се, всякакви видове отношения, такива социоекономически, можем да минаваме през данните. В момента е много популярно това как стартъпи примерно ползват данни, за да генерират стойност, науката за какво ги ползва и така нататък. То е ясно, че научният подход сам по себе си, примерно, той задължително минава през данни. Какво се е случило в предния експеримент, какво се е случило в сегашния. Но все пак, за да стесним полето, връщайки се на тази тема с управлението, ти даде, нали, пример. Какво се е променило спрямо примерно 1970-та. И аз така също се опитах да си формулирам някакъв отговор на този въпрос в подготовката за подкаста. Какво всъщност толкова се е променило, че днес говорим за evidence-based policy making, data-driven governance, тата, нали, някакви такива неща. Че това да заслужава термин по-различен от това как фараоните са управлявали строежа на пирамидите. И според има няколко ключови такива аспекта. Едното различно нещо е обема. Значи, като че ли сега имаме възможност, може би не толкова да генерираме, колкото да записваме много повече данни, отколкото исторически въобще през цялото историческо време, нали, до сега. Дори 1970 година, нали, в плановата економика всички заводи подават някакви, ние ще си говорим за достоверност на данните, подават някакви отчети, данни. Подават. Те се записват в едни таблици, седят в големите книги. Да, аз и се прошнуроват. Прекарах, нали, някакво време в университета да преподавам. В университетите все още, нали, това е в нормативно време, има и такива дебели книги, в които се пишат оценките на всичките студенти. Шляк е така. И той, тя е голяма така, половината на мене. Нали? Тя е сериозна книга. Така че, нали, просто чисто физическия механизъм, по който записваме данните, е налагал някакво ограничение върху обема. Сега имаме много повече данни. Кефти, сензори, IoT устройства, социални мрежи, тракъри, нали? Няма значение, но може да ги записваме в дигитални формати, които ни позволяват много по-голям обем. Така че това е едната, може би, много голяма разлика. Другият аспект, според мен, освен технологията ни за събиране и запис, е технологията за обработка. Някакси преди, дори с компютрите, нали, все пак от там 40-те години нататък, възможности да се обработват големи обеми от данни бяха доста, са били, айде да не кажем, бяха, но са били доста ограничени. Докато сега много е евтино всъщност да се обработват големи данни. И това е също, нали, някаква съдържателна разлика. Но може би най-съдържателната разлика, според мен, е начинът, по който ги обработваме. И това е тук, вие, нали, сте по-в тази тема от мене, но докато до съвсем скоро, буквално, то, разбира се, Deep Learning е така доста стара концепция, но не беше толкова технологично възможно. Не беше възможно, да, защото нямаше железо. Да, нямаше толкова NVIDIA. Нямаше толкова NVIDIA, да. Но дори като наука, нали, в смисъл чисто алгоритмично, нещата много ескалираха, докато, нали, за голямото количество време, дори както има компютри до преди 7-8 години, примерно, нали, основният подход беше алгоритмичен.
някакъв човешки мозък измислил какво да извлече от данните. И може би компютър го прави, може би върху дигитални данни, но ние имаме идея какво търсим, какво искаме. Докато сега с, нали, дип технологията, ние просто пляскаме ни обеми данни по някакъв начин и чакаме от това да избликне някакво познание. И според това е, може би, едно от най-съдържателните неща тук, защо малко се промениха нещата. Въпреки че evidence-based конкретно, не, нали, бих казал, че deep learning не влиза в тая концепция, защото няма доказуемост, но въпреки това какво можем да извадим като смисъл, който да ни след това насочи как да управляваме по-добре, това е една много качествена разлика. Добре, добре, ще се върнем на хубавите примери пак, но не, имаме, аз ще повторя това, което кажеш. Имаме всички тия прекрасни неща, сензори, всичките данни на всичките хора, имаме ги, можем да ги добием, имаме всички тези алгоритми, deep learning, всичко това. Защо все още града изглежда така, както изглеждаше 90-та година? Защо аз като подам сигнал през приложението на телефона ми, на Call Sofia, като подам сигнал, което приложение много добре работи, след две седмици го получавам отговор на сигнала на мейла си, пак дигитално, и получавам сканирано един разпечатан лист хартия с разпечатан сигнала ми от телефона, който след това е на него има три мокри печата, някакви стикери, да, има подписи, има няколко човека са се парафирали, след това са го сканирали. Защо нещата реално в управлението не изглеждат така, както ги очаквам. Тук, колкото чувам, има някакво backward compatibility. Да, трябва да се мине през хартията и мокрия печат. И ние май винаги ги строим тия неща. Нали, тук, разбира се, госта ще каже най-добре, но ние винаги ги строим backward compatible тези неща, т.е. да са съвместими с предната система. Хората очакват, при положение, че го има всичко това, защо, нали, защо то не се използва пълноценно. Сега знам част от отговора, но Той, между другото, отговора, нали, не е съвсем, не е за едно изречение, защото ние може би трябва да почнем от там, в идеалната ситуация, нали, какво едно управление, наобщо казано, градско, държавно, нашето тук на нашата комуна на масата, да. Нали, какво всъщност прави с тия данни. Той има един много добър, между другото, пейпър на ОИСР, който, нали, се съсредоточава върху, изследва ролята на данните в управлението. Сложим ли линк в описанието? Добре. Много ясно. Линк в описанието ще има. Линк в описанието. И казва, има три основни public values, така да се каже, т.е. обществена стойност, която данните могат да дадат, нали, в публичния сектор. Едното нещо е планиране и предвиждане. Нали? Т.е. как аз да измисля някакви политики, които отговарят на проблема. Т.е. с данните да опиша проблема. Това е, нали, общо казано стратегическо понятие. Имам проблем. Как знам, че имам проблем? Имам някакви данни за този проблем. Нали, по този начин съм удостоверил, че има проблем. Тия данни може да са 500 човека ми протестират през прозореца. Нали? Това също е някакъв вид. Нали? Но това ще е доста такова, доста по-скок стратегическо планиране. Искам след 2 години да има само 200 през прозореца. Да, индикатора ти е да протестери. Силно Ким има такова. Така че имаш... Може би може и някакъв по-прост пример за слушателите. Данните са, че дадено задръстване в града отнема еди колко си минути да се мине и на базата на тия данни трябва да се вземе решение за планиране на нови улици, нови светофари. И в условието на... Защото те са, нали, две неща. Ефективността и ефикасността. Тоест, доколко си решил проблема и, нали, с колко ресурси го решил. Ние работим в скарсити, нали, т.е. имаме ограничени ресурси, особено в България. Така че, нали, ние трябва да това, къде използваме данните, да определим от всичките 6 супер задръстени кръстовища в София, къде ще построим, нали, това на 2 нива. Къде е 1 евро, ще има най-голям ефект. Да. Или за да не ме чуят моите колеги от екипа на София, няма да строим на 2 нива, къде ще сложим буслентите, за да не минават повече хора. Да. И, нали, това нещо ти е планирането. Тук ти помагат данните за планирането. И малко по-напред времето, предвиждането. Нали, примерно статистическия институт, каквото прави демографска прогноза. Тук сега в този град, нали, ще намалява устойчиво населението, не стройте супер много. Пак надяваме се на базата на данни и да прави тази демографска прогноза. Да, т.е. имаш, нали, този вид планиране. И тук вече идва тук и тия високите обеми от данни, така наречени дигитални двойници. Нали, сега вече можеш да го правиш това много по-добре да моделираш реалността и по-умно да планираш. Нали, това е един аспект. Втори аспект е да мониторираш, т.е. да видиш как се променили нещата след това. Нали. Да замерваш. Да, да замерваш, да замерваш, е така да го кажем най-по-български, да замерваш какво се е случило, нали,
успял ли си тази стъпка, която си взел, или нещо друго? Махнаха ли се задръстване? Да. Махнаха ли се протестери? И третата стъпка, и третия аспект, в който данните са полезни, те го наричат delivery, нали? Но това е точно за което Ники казва, как мога през данни по-бързо да предоставям услуги. И тук може би България, София, нали, всичките публичния сектор като цяло, тук е може би най-големия длъжник, защото той седи на огромни масиви от данни, не са толкова малко, нали? Но не може да ги ползва адекватно. Какво значи, че не мога да ги ползва адекватно? Те не текат между системи, не стигат от системи до хора, няма навързани към тях, нали, модели, които да правят смисъл. Тоест цялата тая верига от създаване на публична стойност, която почнахме от данните, е много слабо развита в България. И е много интересно, тук ще направя една едносекундна тангентичка, но благодарение на нашия приятел, бившия министър господин Божанов, нали, то може би дори от преди неговото участие, но от 2015, ако не се лъжа, ако не и по-давна, има закон за електронно управление, в който член 2 казва, не може да се събира информация, която вече държавата притежава по някакъв начин. Не могат да искат. Не могат да искат 5 пъти адреса, нали, във всякакви 10 различни форми. Но защо го правят? Защото те не могат да си обменят тази информация. Нали? Това е ключова част от проблема, който отговаря и на това, защо не можем да ти отговорят те на сигнала достатъчно бързо. Тук не можем се едно различни министерства или различни звена, всяко си държи данните и те не са съвместими, т.е. То е на всички нива. То е на всички нива, защото исторически какво се случва? Ти си поръчваш една система за държавната обществена поръчка, Ники си поръчва една друга система, нали, някакви различни екипи ги правят. В добре. Общо случай администрацията няма много добро. Заданието, то си да. Пише сам заданието, аз си пише няма сам добра представа как не си говорим един с друг. Никой не е мислил за данните. Нали, сега вече уж малко по-добре, но дори сега не се спазва кой знае колко. И целият обмен на данни трябва да е постфактум. И това е един аспект. Другият аспект е, че, нали, то може да си говорим много на тази тема, защото администрациите не искат. Нали. Точно така, ще кажа, че то, със сигурност е възможно. Да, може да е трудоемко. Нали, ние в бизнеса много често работим с това да връзваме системи, които не са били априори дизайнати да споделят данни. Ние трябва да направим съответните мапинги и тунели между тях, но знаем, че е възможно, стига да има желание. Но защо бизнеса го прави, нали? Защо бизнеса го прави? Защото бизнес има ясен стимул. Точно така. Аз виждам как това ще ми направи по-ефективна работата, ще похарчи по-малко пари, ще имам по-добър резултат. От гледна точка на администрацията, стимулите са, нали, няколко пъти преместени през времето. Особено за самата администрация, нали, защото тя не се хвали с политика, се хвали с постижението. Тя зависи от много други външни актьори, нали, които другите администрации по някакъв начин. Няма познанията, плащат и малко. Тоест, нали, целият инсентив, структурата е малко по-различна. И практически, ако сега си представим идеалната ситуация, нали, както ти казваш, ето се общината знае, на градско ниво е по-лесно да си ги представяме нещата, защото, нали, данните описват физическата среда. Сигурно всички знаем, нали, тая поговорка, като сложиш едно, не поговорка, ми така туризъм, като направи общината един парк и почват хората да правят кални пътеки, нали, там където. Да. Това знаеш как на английски много хубаво, така се desire path. Desire path, desire path. И, нали, исторически какво се прави? Изчакват се една година да се види къде са калните пътеки и след това една разумна община би ги асфалтирала, да, защото така или иначе, нали, ще минават. Не, тук. Оставаме хората! Не, сега ще ти кажа. Но сега, нали, да, но това е един много тъп пример за това как през следене на бихейвиера на хората, нали, можем да направим някакъв извод за това къде всъщност е най-ефективното транспортно решение, примерно общо казано. Нали, в наши дни ние това може да го направим през някакъв дейта модел, който не се налага да се тъпче картинката, нали, предварително. Да, нещо. Това са симулации. Тук ме тригърна, защото минавам покрай един такъв най-епичния дизайн пат, който съществува, който е на път за офиса, като тил на работа, който е на ъгъла на Геме Димитров и какво беше там, Климент Охридски, на метростанция Геме Димитров. И там между метрото и спирката на автобусите, където спират три автобуса, има едни 150 метра, които минават напряко през една градинка, през която всеки ден минават хиляди и хиляди хора. Тоест, то не е, това не е кална пътека, е кална магистрала. Тя наистина е кална, днеска е мокричко. Ров направо. Да, кален ров и накрая, като свърша вече, като стига до бордюра, има един бордюр, на който всички си стриват краката и има кални купчини, и отпаднала кал от това, което на хората си трият.
Това е там от преди да се преместим в този офис. Тоест от началото на 20-та, поне, нали? Аз мисля, че от преди това. Но вече трета година това нещо си седи там, да, така, и никой не му обръща внимание. Най-вероятно е част от терен. Да, най-вероятно. Тук, нали, да не хвърляме всичко на гърба на данните. Защото никой не е направил нищо до сега. Нали, са някакви други дефицити. Но, така или иначе, нали, аз това пример с пътеките го дам, защото това е някакъв вид събиране на данни за поведение. Нали, които за трафика и за кръстовището. Да, които по някакъв начин информират. В идеалния свят, какво имаме? Ние събираме от всякакви такива източници на данни по сравнително консолидиран начин, стига до някакъв общ, как да го наречем? Хранилище. Да, то, нали, тук нова дискусия може да отворим за warehouse, лейкове, спейсове. Граф от знание може да направим. Да, граф от знание. Но стига до нещо, което е консолидирано и то е направено удобно. Тоест, нали, по лесен начин данните, които мога да агрегирам за да са ми полезни, идват в този стори, някой ги използва след това. И света върви в тази посока. Нали. И в Европа, и в Америка, в Корея, нали, големите дейта ползватели вървят в тази посока, как това да го направят лесно. И след това, на база на тия данни, да мога аз да направя бърза промяна. Това, което е лесното и качествено, защото сега е, че това почти в реално време вече мога да го правя. Нали? Не е да го правя веднъж на година. Тоест, добереш ниския плод, нали? Да. Виж къде имаш най-много bang for the buck. Точно така, да. Нали, къде мога да постигна, нали, с единица усилие. Ефективност на левчето ли е? Да, bang for the buck. Български трябва да е ефективност за левчето. Да, да. И да реагирам по някакъв начин. И също нещо с сигналите. Нали? Когато ти подадеш сигнала, бе, тук има някаква огромна планина от кал, какво става, нали? Просто да има този флоу на информация, защото това също е данна, нали? Това е един data point, който е някакво от неговото оплакване, да, което ни събира информация за средата по някакъв начин и тя да стигне до където трябва максимално бързо и да има алгоритъм, т.е. да има протокол по някакъв начин, по който това нещо се отиграва и някой реагира, нали, по някакъв начин. Това е идеалната ситуация, защото ние сме далече от нея. Добре, а какво се прави все пак тук или ще се прави, защото знам, че наблюдаваш тези процеси и знаеш, нали, така, дай ни малко надежда, че все пак ще стане по-добре. Еми аз тук малко, да, намекнах, нали, аз следя в Европейския съюз малко повече процесите, те в Америка има друг подход, но също го правят до някъде. В момента, то не в момента, от 10 години насам, може би, ход топика, нали, на полиси ниво са така наречените пространства от данни, т.е. как публичния сектор, частни доставчици, частни създатели на данни по някакъв начин, хора, научни институции, НПО-та, бизнеси и така нататък, НПО-та, да могат на едно място да събират и ползват данни, в което да има сигурност. Какво означава да има сигурност? Аз ако съм А1, примерно, и мога да дам на общината данни за това как пешеходците се движат из града, които иначе няма такива данни, нали, то става малко surveillance state. Но А1 така един иначе ги събира. Сега тук може да си поговорим след малко за това, за, нали, Ще ви разкажа за един хакатон преди няколко години от италиански апарат, много интересен. И сега примерно в момента какво се случва, общината сключва някакъв договор с А1 и казва, примерно ще ви плащаме или за благото, или така нататък, нали, правим някаква договорка, CSR-а, рекламирайте се. Да, правиме това нещо, вие ще, на база на вашите данни ще направим някакво проучване, ще измислим някаква политика и ще направим по-ефективно тук нещо. Също пространството от данни са такава концепция, която да направи това автоматизирано. Тоест платформа, може да си го представим, макар и си нито абстрактна, която да ти осигурява този тръст, т.е. да осигурява, че ако А1 ти даде данните, първо тя няма да си наруши договорите с нейните клиенти, второ, че няма общината да ги копира някъде тия данни. Нали? Тук има всякакви технологични въпроси възникнат, но това е наобщо казано концепция. Има и много хубав пример за пространство на данни, който те дават там в литературата и документите. Е един той истински кейс, когато по време на COVID-а университет иска да натренира модел на Machine Vision, т.е. на разпознаване на картинки, който от рентгенова снимка да разпознава дали някой има long COVID или не, дали му е нарушен белия дроб. Сега това е много просто, но там проблема е достъпа до данните. Болницата има хиляди рентгенови снимки, знае за всяка дали. Да, само че ти никога по никакъв начин не можеш да предвидиш достъп до тях. И те използват тази инфраструктура на пространство на данни и правят една система, която не е
данните да излезнат от болницата, ами на тези учени алгоритъма, тренировъчния алгоритъм да отиде в болницата, да се натренира вътре върху техните данни на тяхната инфраструктура и да излезне само модела. Той е само предикшен модел. Но това не работи с 200 болници. Би могло. Пространствата минават през стандартизацията на моделите. Ако 200 болници имат стандартизирани данни. Те нещата са много завързани. И тук ти като питаш, нали, какви са стъпките, нещата са много завързани, защото също голямото предизвикателство наистина е как да се обменят данни, особено от легаси системи, които вече, нали, си имат някакви модели. И много се бута в тази посока. Той има един конгломерат от НПО-та, силно казвам НПО-та, и големи асоциации от бизнес има в тях. Катена, Gaia X, Fireware, IDSA и така нататък, които работят много активно по това и произвеждат, нали, доста контент за това как да мапваме, нали, различни парчета от данни едни към други, включително кроздомен, което е също доста интересното, нали, особено като го метнеш на изкуствения интелект, нали, да извади някакъв извод. И сега, къде е България в цялото това нещо, защото това е интересната част. Ние с много бавни стъпки, аз бях въвлечен доста с това, нали, докато Божо беше министър, да успяхме да се преборихме там една от европейските програми, нали, да финансира това усилие в България в публичния сектор, в някакъв бройка сектори, тъй като то доста голямо усилие. За съжаление е малко бавно, нали, аз мисля, доколкото знам, още не е тръгнала тази програма. Малко бавно случват нещата, но фундаментално, нали, ще се налеят едни немалки пари. И аз много се надявам да се налеят по правилния начин. Тоест всичко това накрая, особено на градско ниво, нали, където е голямата, най-много данни на практика се генерират, да видим накрая възможност точно да можем такива истории, нали, които сега си разказахме тук между една общината и така нататък, да могат да се случват безпроблемно. Според мен ние дори три такива да видим, ще има лавинообразен ефект, защото поне така, нали, на всяка да, се демонстрирало. Да, има толкова нисък плод, който не е обран, че да, има много нисък плод. Това според мен там нищо не се прави базирано. Да, не всичко е базирано на наблюдение и на някакъв инстинкт и на някакъв нюх. Ми то, нали, пак са данни, както си казахме в началото. Те има една дирекция. Поне за София говоря, нали, събират данни за дръстванията. Там са една камара проблеми, нали, като тук вече започва българщината малко. Нали. Вие отговаряте за това, пък ние не отговаряме за това, пък не знам си кой няма. Нали, АПИ има едните камери, общината има другите камери. Нали, започват някакви такива неща. Така че този трансфер на данни по секюр начин, това може би липсва доста голяма степен. За да може да правим нещо умно. Нали, да може да правим умно предвиждане. И тук ние с теб сме си говорили за Gate. Примерно Gate е такъв институт, който работи с големи данни в България. Той има няколко проекта с общината, но те са пилотни. Нали, направили са едни потоци на въздуха. Обясни го каквото. Да, разкажи за този Gate, така че да. Слушателите да знаят за какво става дума. Ами Gate е един институт към Софийския университет, преди няколко години стартира работа. Той е научна институция, нали, събира докторанти и така нататък, с тази точно да хване научния ъгъл, нали, върху данните. Но те са много силно фокусирани върху пространството да, от данните. Даже имате, имплементирате едно пространство за градски данни в момента, в което, доколкото там, все още няма данна, но скоро ще има. Защото готиното с тия пространство е, че, нали, те следвайки някакъв общ там интерфейс на теория, референтен модел, който тази асоциация, нали, е заложила. Могат да си говорят помежду си. Тоест не е нужно това да е нещо голямо, държавно и така нататък. Въпреки че трябва да има и голямото държавно, но аз и ти може да си направим пространство, нали, ти като бизнес, ти като NGO и така нататък. Просто да ползваме тази инфраструктура по някакъв начин. И да си даваме достъп един на друг до данните. Като там има и много други неща. Има, примерно, обвързани лицензии, така че аз мога да ти дам достъп до данните, само че ти да можеш да ги ползваш само за дадено нещо, и аз да следя ти за какво да ги ползваш. Той има доста техническа инфраструктура и, нали, и референтен модел, който описва как тези отношения могат да се формализират и да се имплементират, нали, в технически. Може ли това да го облечем в разбираем пример? Как е полезно и как едни данни се споделят с друг и той прави извод и това цялото е полезно? Мисля, че ти даде не е толкова абстрактно. Много добър пример с медицинските данни. Според мен те са, нали, най-класическия случай. Защото в крайна сметка, нали, никой не иска данните за това, аз примерно от какво съм болен или нещо такова, нали, някой друг да ги види. И т.е. ти тук имаш този тръст проблем като цяло в данните, имаш, нали, класически 3-4 начина. Единият начин е да нямаш индивидуалните данни, да имаш само агрегирани данни, статистически данни, нали, нещо подобно. Те обаче са умерено полезни. Нали, те могат да отговорят на някои въпроси, но примерно по-трудно могат да натренират модел изкуствен интелект.
примерно. Тоест, нали, тук имаш този казус, тоест този начин да се спасиш, нали, от чувствителната информация, като агрегираш. И това си е начин. Okay. Това не си правят. Да. Да, това е стандартният начин. Другият начин е да анонимизираш, нали, това е другото голямо нещо, т.е. изтриваш чувствителна информация, нали, вижда се, че този човек има лонг ковид в белия дроп, така нататък, но не се знае кой е този човек, не може да бъде идентифициран по никакъв начин. Сега, това за някои данни е сравнително лесно, за други обаче не е толкова лесно, където точно не са структурирани, по-лесно да махнеш, не е толкова лесно да махнеш, нали, чувствителната информация. Третия начин е, ако можеш да подсигуриш, че тая информация се ползва само от машина, никой не стигне до човек, нали, по някакъв начин. Това е такъв по-интересен сценарий. Аз се сблъсках с него в една работна група, имахме в Министерството на образованието, и ставаше дума за тия прослути бележки. Нали, тук не знам колко са родители, но, нали, бележки там се размятат постоянно. Същевременно тая информация се иска вече да седи в там здравната система NZIS. Значи тук става дума за да уточним. Става дума за здравните бележки, които доскоро бяха само на хартия и беше един пълен кошмар, защото когато си с болното дете, за да можеш да му извиниш отсъствието, трябва да отидеш да чакаш час и половина в чакалнята на педиатъра, където ако ти е малко болно детето, сигурно ще излезе много болно, защото там или чакат... Или други деца ще излезат малко болно. Да, става и други деца, и то като така един живар, биологично оръжие. За да вземеш въпросата хартия на бележка, сега е малко по-различно. И сега това е класически пример, в който една институция, да кажем училище, през нея Министерството на образованието, нали, ползвайки инфраструктура на Министерството на образованието, може да черпи някаква информация от друга администрация, Министерството на здравеопазването, която държи тази система с, нали, медицинските данни. Две администрации трябва да си говорят. И два регистра, да кажем, трябва да обменят информация. И това класически в България се случва през един култов инструмент, който се казва Regix, не инструмент, ами по-скоро шина, такава инфраструктура, която размята данни. Бъс. Тя, нали, за времето си не е лоша, нали, пак така мапва различни данни, но от една администрация към друга администрация. Обаче това е много бюрократизирано. Тоест трябва Министерството едното да каже на базата на еди коя си наредба или закон, член еди кой си, да, вие може ли да ми предоставите тия данни? И много често те си отказват. И понякога си отказват, защото ги е страх. Нали, казват си, оф, тук не ще объркам, ще стане някакъв теч. И голяма част... Това си моите данни, да, защото да му ги дам. Аз обратно не ще ги събирам. И самото образование много често отказва. Например, аз искам си извадя карта за градския транспорт, съм ученик. И примерно общината там или ЦГМ, който издава тия карти, би трябвало да може да пита Министерството на образованието, този ученик ли или не е ученик. Нали? Обаче Министерството на образованието не е направило такава услуга ученик, не е ученик, а то има цялата информация за оценки, присъствие, отсъствие. Да. И тук аз не мога да ти дам толкова информация, защото ти неправомерно много искаш. Нали? Разбираш ли? И тук сега възниква някакъв проблем. И тук проблема е, че те го мислят през призмата на това, кога сега дам този достъп. От другото администрация някой му давам правото човек да види всички тия данни, които са лични. И да нарушават GDPR, алабала. И тук идва това, че ако вместо това машината ги вижда, т.е. другия софтуер на CGM, който издава, той прави калкулацията върху тия данни и само проверява ученик ли си, не си ученик, без нищо от истинските данни да стига до другата система, а само това нещо, ученик, не ученик, практически нямаме брича в тръст. И също нещо с лонг ковида. Нали. Ако алгоритъмът ми, който следи снимките, е там, само там, където са данните, и човек никога не може да види от другата страна какво е извлякал този алгоритъм, освен да не е имал лонг ковид. Нали, това е някаква форма на тръст. Когато намесим изкуствен интелект, става малко по-криво, защото всеки е питал чат GPT, избликва там някакви неща, нещо, за потенциално. Искам тук само да върна, защото примера, нали, с удостоверението, което дава моят много хубав, и той ми напомни за тези, които са слушали и следят по-скоро на Рацио каналите. Споделихме една статия за един много хубав белгийски пример преди в подготовка за този подкаст. Там започва една така пилотна система, която се казва MyData, което този процес за, нали, твоите данни, които се събират, които ти генерираш при държавата, те си твоя собственост, и ти имаш механизъм, по който можеш да даваш или да отнемаш достъп до тях. Тоест, представи си примерно информацията, дали си ученик или здравното ти досие или трудовата книжка, всичките тези данни, те са организирани, те са
Те са твои, нали, държавата ги генерира, но те си твои и ти можеш да решиш, примерно, ако ще кандидатстваш за работа, ти можеш да дадеш само частта, която е трудовия стаж. Ако кандидатстваш за кредит, примерно, и ти искат нещо повече, може, но ти казваш какво да дадеш и това, нали, е подсигурено с крипто. Аз това ще ви кажа, че това е четвъртия всъщност начин е консент. Нали, точно ти да кажеш, както с приложението, нали, сега вече Android и Apple, като аз казвам, давам си разрешение до локейшена, давам си разрешение до това. Да, точно. И това между другото го има в Англия, може би пилотно беше, в Естония сигурност го има там в тяхната система. Практически всеки път, когато някоя администрация или друг въобще ползвател поиска моите данни, трябва да каже каква е причината, кой ги иска и аз да консентна. А това има дефицити, защото ако аз не знам кога. Имам ли право да не консентна, какво става? Но това и предполага, че цялата информация на едно място, а това противоречи с предните ти твърдения за две различни министерства, които трябва да си ги обменят, все едно ги нямат. Не, задължително да е на едно място. Може на различни места. Да. Ето, например, ние дадохме този пример с Regix и тук също там трябва да се случи такова нещо. Когато МОН пита Министерството на здравеопазването за болно ли е детето или не е болно, питането през общата инфраструктура генерира някакъв алърт на твоя телефон и казва, потвърждавате ли, че ще дадете тия данни, за да си издадете карта за градски или детето ви, нали, там да получи отсъствие и така нататък. Да, и различни части от тия данни живеят на различни места, защото различни организации или институции отговарят на тях. Това дали са болен или не, инфраструктура. Е работа на здравната система. Дали си, дали си, къде си работил е здравно, там е работа на Министерството на труда. Ама това добре ли е? Тоест, аз пък почвам се чуда, това добре ли е, че тези данни са така пръснати? Това не дига ли страхотно цената за сигурност на тия данни? Така както го описваш, все едно всяко министерство си има собствен дейта център и си стиска данните и те са негови, все едно са в камъчета, които са в турбичка. Това е статуквото. Нали, би било хубаво те да... Нали, на градско ниво това е по-лесно, на държавно малко по-трудно. Просто има много легаси, което ще... Нали, ние, ако чакаме цялото легаси да го обърнем, никога, нали, ще сме много назад. И затова всъщност по-етапно. Но начина наистина е това да е обща инфраструктура, която се... Идеалната цел, каква е идеалната цел? Би ли била... са ползватели, нали, направи. Да, данните са на едно държавно голямо хранилище, министерствата са отдели, са едно голямо, цялата държава е една фирма, отделните министерства са отдели. В някакъв вид, да. Това хранилище няма нужда е физически едно. Не бъдам да говорим за физически едно, очевидно да, не е сигурно. Да. Това между другото, ти казваш фирма, защото големите корпорации също се сблъскат с много, същия много сходен проблем. Същия проблем. Силоси, различните отдели генерират различни данни, всеки сам си е поръчва. Google и Facebook имат много повече данни за хората в България от българското правителство. Да, това е друго. Нека да не се лъжи. Те нямат проблем с данните, защото те са започнали като организации, които управляват данни. Тук говорим, примерно, за една фармацевтична компания. Наскоро си говорих, няма да кажа коя, но една голяма фармацевтична компания, която излиза от един, мисля, че 10 годишен маратон на изкупуване на малки фармацевтични компании, които правят такива дженерик лекарства. И купили се такива няколко десетки компании и сега имате един чутовен проблем с данните, защото всяка една такава компания си има нейната система, нейния CRM, нали, нейните данни. Когато е временно и резултат от миналото, ясно. Въпросът е какво би било идеално, т.е. това е целта, нали, целта. Сега, как ще го решим този въпрос, нали, чисто прагматично напред във времето, поне през концептуализацията на тази програма? Значи ние първо ще изследваме къде какви данни има, това е правило няколко пъти. Но минава време и ситуацията се променя. Къде означава по министерство, примерно? Да, това министерство, да го кажем министерство, нали? В идеалния случай общините, да, но да кажем министерство. Може и училище, защото те... Може, на всяко от тях, нали, ще генерираме някакъв вид какво трябва да бъде свършено. Тоест, делта да го наречем. Да, тоест, на места има примерно 60% от данница на хартия, бих заложил културния сектор, че по-скоро в тази ситуация. Или въобще няма данни. Excel, да. Който си го поддържа на неговия компютър. Да. После ще се опитам да го сравня това статукво, това, нали, тая моментна картинка с нуждата. Нали. Като нуждата е по-хубаво да сме по-визионери, малко по-амбициозни. Какво търси бизнеса, какво търси НПО-тата, какво се случва в Европа, какво се случва по света, нали, да се опитаме да видим къде са ни на нас липсите. И след това трябва да направим една cost-benefit оценка, т.е. да видим къде, нали, с парите, с които ще разполагаме, най-добре да ги инвестираме. Кои са приоритетните
области, които примерно са стратегически приоритети за България или са много социално важни като здравеопазване, нали, например, за да инвестираме там, да оправим тази инфраструктура, да дигитализираме каквото има да се дигитализира, нали, от данните и да ги свържем през такъв модел, който може да си ги размята, нали, по някакъв начин между институциите и към трети страни. И най-важното нещо, нали, за което да похарчим пари според мен, е да изградим това доверие по някакъв начин. Тоест толкова да технологизираме процеса, че да е сигурно, че има доверие. Защото в момента аз нямам никакво доверие. Аз, нали, съм, опознавайки държавата, нали, нямам никакво доверие. Те постоянно питат за телефон. Не искам да си дам телефона. Да, в смисъл няма. То, звучи, нали, цялото нещо супер пробито. И то проблем с доверието, между другото, той не е само между мен и българската държава. Там ясно, че е така. Но, както Ники каза, то е между корпорациите и държавата, между корпорациите помежду им, между стартъпите, ти ще ми вземеш данните и идеята, нали. Тоест, това е ключовата задача тук, Европа, която поне се опитва да реши, е това доверие. Да, то не е само в България, чрез технологията. Е проблем с доверието. Да. И ти каза, нали, блокчейни, нали, които следят всички транзакции. Аз ще да питам, тук да. Не е ли момента, като говорим за доверие, да се намеси и блокчейн в някаква форма? Това се питат от как се има блокчейн, да. Нали, и това е едно решение, за което още не е намерен проблем. Ами не, то блокчейн е едно, блокчейн е едно очевидно решение на този проблем, защото сега, нали, очевидно решение е да кажем, има прозрачност. Ние не сме забранили копирането на данни, но поне има прозрачност, кой ги е копирал. Тоест, да ще го обясним малко. Има и непроменимост на данните, което е. Да. Преди решението, нали, все пак тази липса на доверие, тя има смисъл. Не, до някъде, защото хората се притесняват. Нали? И защото аз гледам също тук бележките и си го написали. Хората се притесняват от, нали, това, че като се съберат, като си дадат данните на някой, че някой може да нещо да направи с тях, не по някакъв начин да им навреди, да ги продаде, да ги даде на чужда компания. Ето днес дадох 3 интервюта за продажбата на Школо, където се седат данните на българските деца, които са продадени на чужда компания. През това време българските деца седат те всъщност не са продадени на чужда компания, защото данните са собственост на училищата, не са собственост на платформата. Но през това време, нали, да, всичките тия деца седат в TikTok и доста по-богати така, и шарени данни отиват в Китай, да. Пресяват се през там властите и после се продават и на брокери за данни. И роботите просмокачки не знаят къщите вече на всички. Ама това страшно ли е? Този страх отрешива ли е? Какъв е интересно? Дайте това да го изговорим, защото това според мен е супер много интересува хората. Аз бих защитавал тезата, че ако всичко е прозрачно, тогава не е проблем. Не може всичко да е прозрачно. Много неща не искаш, примерно. Не искаш да ти е здравното ти състояние да е прозрачно. Ти можеш да си обещна дискриминация. Има не проблем. Да. Има проблем. Ако е за всички, ако е симетрично, пак ли ще има проблем? По-скоро да, защото тези, които са, нали, имат от кого се притесняват, не казвам криминален смисъл, нали, но по какъвто и да е, по каквато и да е психологическа причина, нали, би трябвало техните права да бъдат защитени. И според мен, там където пък прозрачността, пълната прозрачност би била полезна, това е точно между държавата и между институцията и граждания. И това аз преди Общество БГ, като започваше, ни бях поканен от Прозрачност без граници. Не ги знаете Прозрачност без граници. Имаше една точно въпрос, така отворените данни, нали, бяха голяма тема. Може би ще кажем две думи и за това. Защо пък трябва администрацията да ти ги дава тия данни, нали, на обществото? Какви са причините в крайна сметка? И тук ще навлезем и в цялата работа с демокрация. Дайте първо с... Не, но само да кажа това, че и практически тогава имаше един много известен, Иван Кръстев беше написал, нали, един доста известен мислител, политолог, беше написал един пейпер, в който беше казал, тя прозрачността е симптом на недоверие по някакъв начин. И аз много би не бях съгласен. Един друг мислител. И аз не съм съгласен. Един друг мислител, който е написал, че проверката е висша форма. Висша форма, да. И аз по-скоро, нали, давах тогава такъв пример, какъвто е в IT средите. Там всеки, който пипа по кода на програмата, нали, това е добре известно. Всички го знаят. Всички го, нали, виждат. Могат да коментират. И всъщност, изведнъж атмосферата е много по-продуктивна, нали, отколкото някой да има стимул да крие, нали, какво се случва. И така е администрация, която обикновено си връзва гащата. Нали. Защо трябва да знаете аз колко не работя, какво съм постигнала и така нататък. Всъщност, ако прозрачността тук е, както ти кажеш, даденост, нали, която не се поставя под въпрос, нали, тя просто е част от
мисленето по някакъв начин. От дизайна на системата. Иначе. Да. Да, той има и много там. Много аргументи. И друг аргумент е, че като е при прозрачност, много хора могат да погледнат и да намерят да, чисто брой очи, които гледат даден процес, ще намерят нали, някакви грешки в него, някаква ще дойде някаква идея да се по-добре от тебе да се оптимизира. Ще има, да, ще може някой да предложи, да прави смислени предложения на реални данни. Но това е стрикно нали, в тази хипотеза на така наречените отворени данни. Нали? Данни, които са генерирани с публичен ресурс, не са лични. И могат да служат за създаване на стойност. Тази стойност може да е журналистическа, примерно, нали, както ние най-често имаме тази ситуация. Може да е бизнес стойност, нали, по някакъв начин, примерно. Може да е научна. Нали, тия стартъпи, които гледат къде има паркоместа и те насочат, примерно. Нали, нещо, не е такова. Тоест, има много стойност, която може да бъде създадена от тия данни. И администрацията трябва малко да... Въпреки, че от 10 години нали, насам това се случва, продължава да бъде не съвсем споделено виждане. И тук сега някаква много голяма тема също може да отворим какво точно са отворени данни и дали това, че ние сме си публикували на страницата регистъра са отворени данни, нали? Също може би интересно. Ники искаше малко повече за доверието. Не, аз искам малко преди доверието. Това за доверието и нали, една скоба да отворим и бързо ще затворим нали, за дистопията, свързана с данните. Не, и държавата хубаво да представяме си една държава, която събира много ефикасно данни, която всичките технически проблеми за интеграция, за навръзване са решени, всичко отива на едно място, както Киф иска, няма. Точно така. И тази държава всъщност става супер зла, защото с тези данни може да направи каквото си иска и на практика ти не можеш да имаш тайна от нея. Не можеш по никакъв начин. Тя не може да има тайна от тебе, нали? Трябва да е болт да лес. Защо да не може да има тайна от тебе? И поне в моята представа отворените данни са такива, не, които... Не, тук още не сме ги отворили данните. Обществото тук, може да тук... погледне всички данни на държавата. Тук още не сме ги отворили данните, просто да ефикасно ги събираме. Дали, дали, окей. Точно, окей, държавата, която само събира данни и не ги споделя, това е surveillance state, да, така ли си го представяме? Да, да. Това е очевидно дистопия. Добре известен пример. Имаме Китай го, Китай го провежда този експеримент. Китай си признава, другите може би не си признават. Да, и какво правим, аз това искам да си поговорим, какво правим, за да избегнем, защото в крайна сметка, ако решим, че не може да го избегнем, може би е по-добре да не бутаме към тази ефикасност и да разчитаме на чисто на това, че не може да го прави, че държавата няма капацитета да го направи, за да не се превърне в този surveillance state. Не, какво правим, за да го избегнем това? Са, ние, може би трябва да тръгнем от там, че ние в момента сме в surveillance state, нали, сме в България, на практически surveillance state. Зъм от моята камбанария, нали, абсолютно нищо не спира никого от администрацията по-настоящем да провери каквото си поиска. През нечи чущ акаунт, през данс да ти слушате, нали? Да, няма през имам никаква... Човек, има инструментите да бъде surveillance state, но не го използва, няма как да, защото няма нужда, защото няма ресурс. Все пак surveillance иска ресурс, нали? Трябва и да си богата държава. Но това е много подобен проблем, за който си казваме, на този, който нали, в пространството данни седи, как корпорацията нали, си дава данните на някаква друга корпорация, но запазва собствеността върху тях. Това е много подобен проблем. И всъщност, тия решения, които по някакъв начин записват тия достъпи и най-често искат да кажем, и в крайна сметка искат консент. Според мен те са нали, пътеката, по която трябва да се движим. Всякакъв е проблема. Блокчейн, да, той може да запише промените в данните, може да запише кой ги е достъпвал, всичко може да запише, нали? И там никой не мога пипа, защото ще споделя. Имютабилити или непроменимост на данните има в блокчейна. Да, и освен това, нали, пълно логване на това, какво се е случило, което е споделено между много заинтересовани страни, т.е. никой не може. Да, не може някой времено всичко. Може да бъдат изтрити или променени записи. Всички имат копия от всичко. Но естествено, каква е цената нали, за това нещо? Някакви безобразни обеми нали, информация, които през цялото време се генерират, които са още по-големи обеми от самите обеми данни. И тук има все пак някаква технологична града, нали, която удряме. Това има втори слой, трети слой. Ами, аз мислех, че има така града. Те са го поизмислили, ама те са го поизмислили. Ама не, зависи колко е голям обема данни, нали, какъв е обема на транзакциите и така нататък. Тоест, има някакви технологични ограничения.
ако щеш, климатични, нали, колко жега генерират. На фона на това, че си въртиме 100 фалшиви койна, мисля, че данните за кой си е продал имота са нищо. Аз последния път, като гледах биткоина, харчеше повече ток от Полша. И това беше отдавна, беше преди година. Сега вече харчи колкото половина Европа. А огромна част от услугите на държавата, като търговски регистър, имотен регистър и така нататък, те пък са чудесни, затова те нямат бройка транзакции. Огромно, огромно нужда, защото в търговски регистрите са супер. Нали, така, ще нямат бройка транзакции, повечето от тях, нали. Проблема идва в такива данни за средата, които не са регистрови. Да кажем, чистота на въздуха. Задръстването, чистотата, камерите на АПИ по пътищата. Енергия как се хаби. Да, пешеходците. Да. Нали, този тип неща, там е вече става малко по-проблематично. Но все пак това не означава, че трябва да бягаме от това решение. Нали? То просто технологично ще се реши в някакъв момент. И според мен това е, нали, основното нещо, което би трябвало да гоним ние. Стигайки накрая до модела, аз да трябва да... Ако не да се съгласявам, то поне да виждам какво се е случвало. Нали? Ето до някъде в търговския регистър е така, нали? Като има някаква промяна и получаваме един SMS, че нещо се е променило там. Да. Тоест, нали, ако да тичам, ако не съм аз, зарязвам всичко и търчам към агенция по вписванията. На мен ми хареса нещо, което Кив каза, според мен е важно да си го кажем, че, нали, това е може би mistrust, т.е. недоверието в това за какво се ползва данните, но ти много правилно каза, че данните и наличието на информация за това какво прави държавата и въобще там някой актьор друг, всъщност е причина да имаме доверие, т.е. генерира доверие по някакъв начин. И бих казал, че това е една от основните, нали, антикорупционни лостове, които имаме. И в момента ние го виждаме през цялото време, дори в момент, нали, с така сравнително ограничените възможности за достъп до информация, но въпреки това доста силни неща журналистите успяват да изровят, нали? Благодарение точно на големи масиви отворени данни, нали, които... Или изискуем обществени поръчки, всичко това да се вижда. Да. Така, честно казано, не мога да си представя как някой някога имал доверие в избори преди да има данни. Наистина не мога да си представя. Знам, че е имало избори, нали, те са работили, но без да има данните на ЦИК на ниво избирателна секция. Без да има независими журналистически проучвания. Изборите са супер добър пример. Ние може тук елегантно ще навлезем в темата за манипулацията на данни, но и въобще как през данни може да манипулираме мнение. Между другото, една от регулациите, може би за регулации струва да говорим, се претендира да се бори с това нещо. Но примерно изборите, с които с Никола доста там, нали, сме се блъскали по тази тема, са много класически пример, защото ти имаш решение, което изключва човешкия фактор на машината, което изключва възможността някой да промени, манипулира. Тук говорим за машините, добре, машини срещу хартия. Добре, аз бих поспорил, че това изключва промяна, нали? Защото... Е, това е интересно. За тези машини стоят бази данни, магнитни носители, които хора могат да ги бъдат. Да, и сега въпросът е каква степен на... Нали, на отвореност на това, на технологията на този процес е достатъчна, за да убеди публиката, нали, че машините не могат да бъдат, особено българската публика, която си страда от лудитство. И колко е лесно да ги убедиш, че някой, като нашия приятел Божо, седи отзад не, и пипа по кода. Пипа по кода, Божо, знаем. Да, знае го. И сега ти можеш да обясниш 1000 пъти, нали, тук, ако щеш, това е на блокчейна, нали, така нататък, но за... Нали, за стари човек това звучи не от достатъчно. Да, докато хартията, той си знае, нали, там има някаква хартия. При хартията има там най-вероятно има същите съмнения, там, нали, някой върти, някой кара, чували. Да се манипулира хартията и там иронията на цялата тази сага с машините, че повечето опасности, и повечето рискове, които излизаха и с които плашиха хората, те вече са заложени в дизайна, нали, на цялата система с гласуване с машини. И примерно те нямат никакъв мрежови интерфейс. Тоест тия машини нямат, физически нямат Bluetooth, нямат мрежа, нямат никакъв интерфейс навън. Те са самостоятелни, може само с една флашка да се апдейтва, нали, софтуера. Това е за да не може ремоут да се отдалече да се влияе. Но пак имаш някакво транзитно доверие на хората, които оперират системата. Аз ще дам един друг пример, за да... Да, защото наистина доверието е въпроса. За мен е изключването на човешкия фактор по принцип е стъпка към елиминиране на корупция. Но ако имаш достатъчно доверие в технологичното решение, което е изключило човешкия фактор. И ако в технологичното решение си помислил за така, за тези, които слушаха внимателно лекцията на Божо на OpenFest, да, за така речения технологичен... Дигиталната корупция. Какво е хубаво, събирам всичките данни на едно място си в една база данни, някой не може да отиде до базата данни, примерно, и да ми премахне всичките глоби от базата данни. Примерно. Примерно.
И нали, в момента, каква е точно гаранция? Та пак е човешка корупция, да. Защото е някой. Да. Освен ако това, това някой е... не е компютър. Това е човешка корупция, която използва технологията като инструмент. Но да, затова сега от известно време, нали, по заданията се залага такъв транзакшн логинг на всичко, нали, което да уж поне това да, е, да може да бъде изискано. Нали, да, това между другото в школа го има, нали, това сега се разбра, че има в системата, така че дори някой да тръгне да вади данните на децата там да ги продава, ще се разбере, нали, кой е всяка транзакция. Това е един начин, да. Нали, това е един начин. Примерно, къде аз ти обработвам твоите документи, дали да ти дам някакъв лиценз. И сега, без никаква технология, тук има очевиден корупционен елемент, нали, защото аз мога да реша нещо си. Докато ако обработката на твоите документи се извършва изцяло алгоритмично, нали, по някакъв протокол, и няма човешки елемент, нали, аз съм елиминирал един елемент на корупция. Но отново трябва ти да имаш доверие, че този алгоритъм няма да сбърка, че него няма да го пипа. Че е приложен еднакво за всички. Че е приложен еднакво за всички. Защото справедливостта е важна. Да. Нали, да. Всички тия неща трябва да са също прозрачни, за да можем да вярвам. Тук, особено когато клиент е човек, тебе ти трябва и обяснимост. Т.е. защо не ти дадохме лиценз? Нали? Защото алгоритъм каза, не е добре. Трябва да е. Защото тук е малко... не се. Тук ни вкарваш сега в изкуствения интелект темата, защото той между другото пак, Божо Божанов, имаше едно есе някога написано, как като делегираме и взимането на решения на изкуствения интелект, нали? Защото добре справя, нали, по-добре справя от нас. Обаче накрая никой не, особено с това дълбоко самообучение, нали, което е някакъв вид, аз много обичам да го сравнявам с Нютон и ябълката. Нали, по някакъв начин ти може да си супер гениален, нали, цялото научно човечество тук да измислил всякакви алгоритми за това как от някакъв набор информация произвеждам нещо друго, но това всичко не може да пребори интуицията. Нали? Интуицията се оказва накрая по-силна, защото интуицията какво е? Ти боравиш с някакви целият ти живот от данни, нали? Всичко през което си минал по някакъв начин, изведнъж ти хрумва някаква идея, както Нютон гледа ябълки, нали, цял живот и изведнъж направил някакъв извод. И то е много подобно на начина, по който статистически, нали, работи машинното обучение, вади някакъв самозародил се извод, който не може да бъде алгоритмично достигнат по никакъв начин от наличната информация, това, което наблюдава в света. И не може да бъде обяснен. Не може да бъде обяснен как е стигнал до как това е нещо. Стигнал до защото то буквално е интуиция. Нали? Това е същото нещо. Много ми харесва тази посока. Аз наскоро четох за един журналистически текст за някакво разследване във Франция. Значи там тяхната социална служба, която за слушателите, тя и за вас, нали, във Франция отношението с социалната служба е така, то е част от човека. Нали, не е като тук, не е нещо далечно. Там всеки има някакво отношение някакво с вземане, държавата, да, нали, защото те там те облагат с много-много сериозно. Ти взима данъци, после ти връщат много сериозно данъци. Там ако си безработен, ти да получаваш помощи, ако си студент, получаваш помощи, ако родиш три деца, получаваш много помощи. Не имат адски много такива отношения с социалната служба. Те са 60 милиона французи имат, всички имат отношения с социалните. И те направили модел за анализ на риска. На риска за злоупотреба. И кой ще излъже социалната служба? Кой точи каста? Да, кой точи каста. Как са го направили? Ами от случайните разследвания, които ни те си имали преди данните, си имат някакъв процес ни там на случайни разследвания, нали, на някой, на нюх на човек и събрали доста голямо количество. Забравих колко има някакви, мисля, над 100 хиляди примерно, примера, нали, на доказана злоупотреба, data points, доказана злоупотреба. Тях са ги вкарали в някакъв модел, направили са фичери, така, нали, какво се гледам, примерно възрастта на човека, в какво семейство живее, колко деца, къде живее, тък. И на базата на това нещо са извадили, нали, алгоритъма е извадил, ами ето това е рисковия профил. Някой, примерно, който живее с родителите си, много е беден, има дисабилити. Също, което банките правят, дали да дадат кредит. Край на края, защото това не е или китайската партия. Но проблема на това нещо е, че тези, не, това описание, този профил, който излиза от системата, ми това е най-клетия човек на света. Нали? Той наистина е изтеглил късата клечка на лотарията на обществото. И ти като го видиш на черно на бяло написано и като кажеш, че това нещо е излезнало от машина, и хората казват, леле, край, ето е дистопията. Чакай, ако излезе от човек е окей. Тоест, ако една леле ги е прегледала тия данни, е казала, то не става.
А не, тогава и някакси по-хуманно ли сте ама не, защото казали? Това е профила, не, т.е. после системата гледа и нали, ако ти попадаш, ако ти си толкова клет, със сигурност ще дойдат, ще те аудитират. Разбирам, но, просто има ли разлика дали го прави изкуствен интелект или естествен, т.е. каква, не, има разлика, каква е разлика? Обаче, каква е, по-скоро има разлика между така наречен изкуствен интелект, т.е. нали, дълбокото deep learning алгоритмите и стандартния на предвиждащ модел на банките. Ще който беше който. Предвиждащ модел. Тук. В крайна сметка, ти го каза преди малко, ако едно и също нещо прилагаш на всички, нали, може би окей до някъде. Да. Да. Защото банката си е дала условията. Ти трябва да отговаряш на ABC, за да си фей тази рискова група. Особено ако са в числа, да. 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 А, съвсем друго ставайте, нали, тук да минем малко на дистопията и научната фантастика, но в Westworld сигурно, нали, сте гледали там третия сезон, беше точно посветен на тази тема. Това беше цялата тема на сезона, нали, на практика, как изкуствен интелект профилира по някакъв начин хора, обаче не е на база на един алгоритъм, който към всички прилагам и deep, в смисъл, хвърляш там всички данни за живота и той прави някакво. И никой не знае как е стигнал. Да, той ти избира следващото видео, с което ще... И няма проследимост, нали, на това, на изводите, нали, по някакъв начин. Просто това статистически, нали, това е едно интуицията на изкуствен интелект. И нали, в този момент започва да става вече проблематично. И тук може би трябва да си кажем и голямата... извира по някакъв начин голяма тема за демокрацията, защото той е тип. Нали, прехвърляне на отговорност през данни към неясен начин на взимане на решения започва да става проблемен за демокрацията по някакъв начин. Тоест, както данните са супер полезни, за да е институцията прозрачна, нали, гражданите да могат да взимат информирано решение и така нататък, и така нататък. Така ние сме всички сме виждали, нали, как през данни гражданите биват повлиявани да. И става в един момент става неизбежно. И като информация, и като поведение. И това започва да става вече много проблематично, защото не може да бъде проследено по никакъв начин. И тук е голямата регулаторна битка, според мен, на нашето време. Как може това да бъде преотвратено? Да, защото, нали, има един момент, в който също така на институцията и на диктатора, който ти обичаш, ще му се услади и ще каже ми, добре, аз вече толкова хубаво събирам данни, я още малко данни, примерно дай да сега от смарт колите и смарт колелото ми, което си събира доста данни, дай ти тия да ги събираме, нали, защото и от тях може да извлечеме нещо. И ти в един момент се оказва, че всяко мигване е някакъв data point там в тази система. И съответно този модел на риска вече, нали, не гледа само къде живея, на колко съм години и колко деца имам, ами гледа как си мърдам краката, как мигам, къде се намирам в кой момент на деня. И аз нямам тайни от него. И съответно, ако има някакво поведение, което не иска диктатора аз да правя, той винаги ще разбере, че го правя. Това е... Да, това ги е страх хората точки, всъщност. Да, личната информация, да. Неприкосновената информация, непроследимостта на изводите, възможността за повлияване на поведението, на база на данните за поведението. Тук вече започваме да имаме неща, които стават много трудни, понеже са на толкова голям мащаб, нали се случва. Аз ще кажа, че мащаба ма е проблема, защото това всичкото описано може да се прави и само от хора, без никакви компютри, просто обема данни ще е много по-малък. Със сигурност Щази би могла. Точно така, много специални служби са събирали данни, правили се изводи, профилирали се хора. Време са губили в това. Да, просто сега единствено опасността е, че може да го правим супер ефективно. Точно мащаба е. И че мащаба е с много нули отзад. Той не е просто. Не е победим от човешко усилие. Тоест, не можеш да ги изложиш, нали, до някъде. Да. И това е като че ли страха, и, нали, Европа, както винаги, Европа е, нали, по-предпазливия играч, с повече регулация, така нататък. Нали, Щатите, Китай, те си имат всеки техния подход, но като цяло доста по-без... не безотговорно, но така смело. Смело, да, смело е думата. Да. Смело, move fast and break things, края на краищата. Абе, там май почва да се чупи. За Китай не знам, нали, но за щатите май почва да се чупи. Защото в крайна сметка, нали, това с демокрацията вече са много пъти са говорени тия примери, там Brexit и така нататък. Цялата история е известна. Но ти в крайна сметка, колко ти информация да дадеш, да направиш достъпна през отворени данни, през каквото искаш, нали? В крайна сметка трябва да има ангажираност, трябва някой да иска да я прочете тази информация, да я търси, но голямото количество хора не са, нали, не са по този начин, не има такова поведението. Те по-скоро са пасивни получатели информации. Този, който има контрол върху това какво те получават, и дори този някой е в общия случай алгоритъм в наши дни, нали, а не човек,
нали, може да повлияе, може да се чупи на практика демокрацията и това наблюдаваме в реално време. И това е голямата борба. А, защото също има човешки актьори в системата. Ако няма човешки актьори... Ако... Това е интересно, да. Не, то, защото... Това е научната фантастика тук. Не. Ако няма човешки актьори в цялото управление, да. това тогава изведнъж виждаме ли тази опасност? Защото до голяма степен това, което тези модели и невронни мрежи, нали, копират, е нашия съзнателен мозък, докато, но те нямат нашите рептилски функции на това да сме гладни, да искаме да се размножаваме и да се трепем. Това е на Ямбанк вселената. Понеже, нали, доста с научна фантастика занимавам, нали, той има две основни четения. Нали, оптимистичното на Ian Banks в поредица за културата. Нали, там са ни много... такива просветни диктатори с изкуствените интелекти. Те, точно така се представям си изкуствените интелекти. Те се грижат, няма проблеми, нали, те са измислили най-доброто нещо. И всичко се така, пазара се е настроил, нали, може така да го кажем по някакъв начин. Сега там не се казва, аз поне, нали, през какво е минало, нали, за да стигне до там. Има други хипотези, примерно в Дюн вселената, нали, там изкуствените интелекти са... се обърнали срещу човечество. И ние каквото виждаме до сега не е особено обещаващо. Нали, всички спомняте този бот там преди 5-6 години, дето започна да стана веднага някакъв супер расист, изоджинист да повтаря, и така нататък. Защото в крайна сметка сегашната технология, нали, той работи с това, което има. Това, което има, съжаление, в общия случай, нали, това е човешката природа в наши дни, си артефакт на строя, в който живеем по някакъв начин, или целия свят. С малко изключение, но на практика целия свят. И си вади и доброто, и лошото по някакъв начин. Интелектуалният интелект няма как да излезе, нали, на някакво друго ниво на реалност, което да каже, окей, това го махам, няма се обучавам от него, само от това ще се обучавам. Нали, няма как да стане това нещо. И рисковете са ясни, нали, в тая хипотеза. И такива някакви по-оптимистични четения, малко по-наивни назад във времето фантастиката, примерно Азимов с законите на роботиката, нали, някой е казал всичко първи, обаче тия три неща. Нали? Или има един български автор Телалов, той беше писал за наноботи една книга. И наноботите, нали, пак някаква супер унищожителна технология, дето за всичко мога да правиш, обаче, нали, там пак беше така. Наноботите са магически... саморепликиращи се микророботи, нали, там хипотезата е, че ще почна да всичко ще превърнат в себе си. Нали, как беше? Грей Гули беше термина. Така или иначе, нали, там той беше някакси магически начин, нали, в който създателя им заложил някакви задължителни правила, които не могат да бъдат пренаписани, и по този начин спасил нещата. Но това е малко наивно, често казано, нали, малко наивно, защото то не отговаря на начина, по който функционира тази технология, поне пътеката, която ние сме тръгнали. Така че това продължава да бъде голям проблем, който ще трябва да борим по някакъв начин. Тук опитам се да правя разликата между органичния интелект и изкуствения, като това, че органичния има някакви хардуерни цели от рептилския си мозък, нали, да оживява и да се размножава, докато изкуственият интелект за момента, както го строим, ние му задаваме целите, и целите най-вероятно в една такава AI демокрация, целите ще се задават обратно от живеещите в демокрация. Тоест, от демоса. Точно така, изкуственият интелект няма да има свои цели, той ще провежда избори, той ще провежда микроизбори. Всяка тема, след което ще оптимира общата цел на обществото. Тоест, тук той няма, нали, затова някакси си го представям и аз малко, и, нали, че всичките склонности към корупция и такова идват от рептилския мозък. Веднага ти кажа, тук си много си оптимизирал. Веднага ще ти кажа, какво ще стане. Дай да видим лошия сценарий. Не, това е реалния сценарий. Всеки си имаш, нали, всепотентния изкуствен интелект, Ала Банкс, който... Но той няма цел. Той няма цел. Той не има цел да оптимира на всеки желанията. Всеки си казва какви са неговите желания и това нещо с ресурсите, които има, ги оптимира. Точно така. Всички са недоволни. Всички ще са кисели. Абе, има много подводни камъни, но те може би трябва да са тема на друг подкаст. Защото никой няма да си има цели. Всички ще са недоволни. Много е голямо полето. Да. Въпросът е само дали ще са по-доволни или по-недоволни в парламент с хора в него. Това е единствената разлика. Те и сега са недоволни. Според мен са много по-недоволни, защото има този елемент на неизбежност. Сега поне има, нали, поне има една глава там, която я мразиш и я псуваш. Не е вярно, всички говорят за правителството в отделящи се. Никой не казва, ние вдигнахме ДДС.
ДДС-то. Всеки казва, те вдигнаха ДДС-то. Дали ние ги избрахме, в парламента или те, изкуственият интелект, няма значение. Човек, който е недоволен, е той не се чувства част от това. И сам се отговаряш, защо моментално изкуствен интелект ще бъде свален от властта. Според мен трябва да има, да има партии, по някакъв начин да се запази изкуствен интелект. Син изкуствен интелект и червен изкуствен интелект. Да, поне хората имат някакво вид участие. Мисля, че това трябва да го сложите в тизъра. Да. И кафя в изкуствен интелект. Наистина, доста корелацията с демокрацията е съществена и наистина Европа се опитва малко да ги регулира. Тя сега приех, не се съм още приел, но почти на финалната права акта за изкуствен интелект. Според някои страните е ограничен като обхват, но там нали, голямото нещо е, че се класифицират всички софтуери, ползващи изкуствен интелект. Висок риск, нисък риск. В една пирамида на 4-те нива на риск. Да, точно. И нали, малко през самодеклариране, но глобите, нали, примерно, са огромни и така нататък. И другото нещо много интересно е този генеративния изкуствен интелект, който нали, сега всички ние познаваме тук в последните 2 години. Вече трябва да бъде видимо, че... Това е много-много сериозно. Което... Сериозни аргументи към това. Мисля, че това не е възможно. Имаме цяло епизод за авторското право и генеративните AI. Ме ми напомни за преди 15 години, когато аз живях в Япония. Там имаше още тогава нали, такава политика, когато нещо е в каталог или рекламна брошура и така нататък, винаги трябваше да пише там на японски image desk, т.е. че е генериран, т.е. това е фотошопната снимка, нали, а не е истинска снимка, така че да не си мислите. Та нещо подобно, но действително е малко нереално. За данните също има няколко регламента, които прие нали, комисията. Първо има една директива за отворени данни, която нали, постулира това нещо, че всичко, което създава с публични пари, би трябвало да може да се ползва. Благодарение на нея... Data Government Set. Не, това е Open Data директивата. Да, тя директивата още от мисля 2019. Преди това има една предишна, след 2019 е последната версия, която беше сега наскоро пренесена нали, в нашия закон за достъп до обществена информация. И другите два регламента, те са акта за данните, акта за управление на данни, които какво казват горе-долу, акта за управление на данни се опитва да реши този проблем как да се споделят данни. Анонимизацията не са, да, точно ето това нещо да регулира нали, по някакъв начин, така че да изгради доверие. Акта за данните, който е по-далеч от приемане, защото бизнесите много ритат срещу него, естествено, се опитва да регулира собствеността. Тоест, примерно, аз ето нося един такъв часовник. И, нали, данните, които Garmin взима от мене, не правя реклама, нали, така ме Fitbit взима от мен, нали, аз да мога да ги притежавам напълно. Сега това до някъде в момент се случва под натиска на пазара. Обаче колко нали, има доверие в него, не е много ясно. Но, примерно, да мога нали, да бъдат накарани бизнесите първо да могат да обменят данни помежду си, нали, т.е. аз да мога да си взема данните от Garmin да ги сложа. Ама това е утопия. Това не е утопия. Да, смисъл, те могат да го накарат. И аз искам да дам един пример да тук, защо е утопия. Да. Нали, целият compliance нали, ситуация, какъв е подходът на регулатора? Ние не можем да разберем дали вие сте ги изтрили тия данни, не можем да разберем дали сте ги нали, дали може да ги управлява човек и така нататък, но в случай, че се докаже, че не сте го направили, ще ви наложим глоба, която ще ви фалира. Да, и това е подхода. И имам един пример така от щатите, за което ставаше дума наскоро, е за там тяхните фермери, нали, сега вече тракторите са някакви чудеса на технологията, напълнени с електроника и там нали, има една драма, че ти всъщност не можеш да направиш, защото той софтуера си е затворен. Но за друго става дума тук. Значи тия трактори, докато работят нивата ти, те събират данни. Ти в договор за купуване на трактора си казва, че тия данни не са твоя собственост. Там няма нали, Data Act, няма GDPR, няма всичко. Това е тези данните са собственост на производителя на трактори, там на John Deere. John Deere събира данните от всичките фермери, прави там с тях каквото прави, оптимизира си тракторите и ги продава на някакви брокери за данни, които ги искат. Тия брокери на данни ги продават на финансови там на Wall Street маняци, които са научили на базата на тия данни да естимират колко ти е, да колко ти е продукцията и ако мисля, че не си произвел достатъчно, защото било много сухо или защото нали, те виждат от този трактор дали пшеницата ти е окей или не, ти шортва твоите цени. Точно на практика залагат на цените на пшеницата. Да, залагат на цените на пшеницата и от твоите данни ги използват срещу тебе, за да ти плащат по-малко. Аз искам да кажа и защо първата ми реакция беше това е утопия. Но
много случаи този, който ти предоставя услугата, не може да ги няма. Тея данни, най-простият пример е Телеком. Ако Телекома ти каже, че не знае къде си, те лъже. Да, той знае с коя клетка те обслужва. Да. Неговото не, данни са му необходими, за да те обслужи. Абсолютно така. То това още по GDPR, нали? Вече. А въпросът е, че ти трябва да можеш, нали, по някакъв начин. Тоест, че ти имаш собствеността върху тия данни. Това означава, че тия данни не... Телекома няма право да каже, ти подписвайки се, ми предоставяш собственост за тия данни. Това го разбирам, това е, но не може да се от друга страна, нали, да... Не, че какво може да правиш тази собственост, нали, това е интересното. Но аз, ако ми позволите, искам да малко да обърнем към една друга тема, малко да се върнем на демокрацията, ако щете, на участието. Защото демокрацията за мен е много зависи от две неща. Първо, да можеш да си информиран по някакъв начин, нали, за да е смислена демокрация. Това отворените данни, нали, доста помагат, защото много овластява журналистите по някакъв начин, да, и не само журналисти, ми още, ако ще всякакви актьори, да и непълта, стига и... информация, която е умерено достоверна. Нали, тук, как се събрали, колко достоверно са събрали, да, друг въпрос. Да. Но другата голяма задача е участието. Нали, само защото аз мога да бъда информиран, но че ще искам да се информирам. Аз искам да се информирам, когато съм ангажиран като гражданин. И това е една тема, по която аз и в общество БГ, нали, ни беше голяма тема, и в екипа на София, въобще цялата тая хипотеза. Ние много работим на тази тема, как всъщност гражданите се чувстват ангажирани не само с политическия процес, ами въобще с общността по някакъв начин. Страната. И аз лично много вярвам, че градското ниво е много добро за това нещо, защото много често на човек му пука повече за това около него, отколкото за какво прави, кое е, кое си министерство. Нали? Да. Аз приемам, не земеделската земеделец, политика, нали? Да, точно, да. Около мен нива няма, да. Има улица, да. Но има около трамвай. Мен много ме вълнува. И около мен са хората, с които евентуално съм в някаква общност. Нали? Да, окей, аз имам и виртуални общности, професионални и така нататък, но имам и тази около себе си. И понеже Ники, ние, ако се върнем малко в началото на разговора, каза, добре, защо София продължава да изглежда като Бейрут по някакъв начин. И, за съжаление, голяма част от проблема е и в това, нали, в ангажимента на хората към средата на около нещо. Те продължават да минават през кълта, да хвърлят буклуци. Нали, няма го усещането, че имаш нужда да пазиш. А всъщност това усещане се изгражда през разбирането, че това е, нали, нещо, за което общо се грижите. И всяко мога да ни помогнат данните тук. Нали, това е малко интересно нещо. Аз поне по това доста съм така блъскал в последните години, то може би пак изглежда малко утопично и наивно, но се вижда, че дава някакви резултати. Един така много интересен инструмент е краудсорсването. В момента, в който направиш лесно за гражданите да допринасят с данни, ама не автоматично през телекомите, примерно, ами има доста такива проекти, дори в България има Едно дърво, може би го знаете. Едно дърво се казва приложението. Да, Едно дърво. Едно дърво. Приложението Едно дърво, проект, така нататък. То е, мисля, че идеята е в Нью-Йорк, мисля, че беше реализирано за първи път. Има го също нещо с къщи, Waze за дръстванията. Да кажем какво е Едно дърво, е приложение, в което всеки може да допринася дървета. Нали? Идеята е да се съберат дигитални двойници на всичките дървета. Да мапваш дърве. Да мапваш дърве. Да кажеш на тия GPS координат, да има дърво. Да, има Едно дърво, да. И това го правиш. Да, и така, като... Дърво и... Нали... Бре, може да го снимаш. Евентуално какво е дървото, в какво състояние и така нататък, т.е. да генерираш данни. Генерираш данни. Също нещо, ако щеш за тротуарите, за фасадите, тук е мръсно, там не е мръсно. Другото, което ми е на мен любимото, е приложението Waze, което краудсорсва данни за трафика и замяна на това ти дава невероятно хубава навигация. Нали, аз вече го ползвам нон-стоп и в и като хода на работа, защото има три пъти, по които мога да мина, и зависимост от как са наредили звездите, задръстването е на един от трите, и това ми спестява една-две минути. Друго нещо беше популярно преди няколко години, и те се оказаха после не толкова точни, което е един като цяло проблем, нали, на краудсорсинга, но тези сензори, които едно НПО там раздаваше за качеството на въздуха, и много хора си ги слагаха на терасите и така. То все още го има това. Е Air София, нали? Всеки път нашумява в един момент. Да, защото общината имаше много малко сензори, примерно има три такива. Те са много по-високо точни, нали, вярно е. Но по този начин го краудсорсинга. И сега, защо краудсорсинга е важен? Той генерира данни, окей, хубаво, нали, потенциално достоверни. Но всъщност ти, ангажирайки се с това нещо, нали, започваш да си променяш малко мисленето и започваш да помисли какъв е шанса ти да ти пука повече за дърветата в София, ако си минал през този процес и си почнал да тагваш. Това е твоето дърво, това е дървото, което ти си снимал и си качил в приложението и вече му обръщаш внимание всеки път, не подминаваш покрай него като някакъв фон, ами така искаш поглеждаш. Искаш да видиш какво е станало с това дърво, какво е станало с този тротуар. Въздуха сега почваш много повече да се интересуваш, нали. И това те прави по-ангажиран по някакъв начин. Не, сега днес си говорихме за улиците.
да тагваш, нали, там историята на улиците, по същия начин правите по-ангажиран. И всъщност това е един от инструментите, които възпитава по някакъв начин демокрация. И ти тръгна през сигналите на Кол София, нали? Който започне да пуска сигнали в Кол София, започва да го яде какво става с тези сигнали. Да, и продължава, нали, който пуска сигнали, продължава да пуска сигнали. И ние това много в Общество БГ промотирахме. Това е силата на дигиталния инструмент, че сваляй прага за участие, ама сваляй го, защото да не е висок, да е нещо лесно. Той Ники казва люпане на семки. Люпане на да семки, е нещо лесно, зарибяващо, нали, което през цялата тая, целият този обмен на данни по някакъв начин те прави ангажиран с средата, с това, което се случва наоколо, и по този начин те прави ангажиран с политическия процес. И това е едната нишка. Другата голяма нишка е как данните могат да ни позволят да правим по-ефективно дискусия, обществено обсъждане, планиране да по някакъв спор, начин, да разрешим спор. Ако имаме данни, имаме, нали, някаква информация за това. Да гласуваме бюджета, как се харчи. Иначе който повече крещи, то е прав. Защото в момента, не знам дали си бил на обществено обсъждане за някой устройствен план или нещо такова. Първо целият процес е... Аз наскоро разбрах, че е гласувал и съм така доста впечатлен. Но целият процес е като изваден от пътеводителя на галактическия стопаджия. Обявлението е на Чекмедже, е пазен от леопард, нали, беше там в мазето. Да. Нали, това е едно на ръка. После обаче отиваш на самото обществено обсъждане. Наскоро гледахме покрай решението на метрото една скица кмета на Слатина, който иначе е доста, нали, така се старае човека да информира. Много добре се държи в социалните медии. Но много го псуват. Това е имал, нали, плекнал един проект съвсем архитектурен, от който абсолютно никой, нали, не е специалист, не може да разбере какво всъщност се планира. Обаче сега през данни, дигитални двойници и каквото щеш, нали, много по-лесно да направиш една визуализация автоматизирана на това какво всъщност се предлага и да получиш много по-качествено обсъждане. Това, което Гейт правят, ние заедно с София Плани Гейт го правихме, така наречено параметрично планиране, малко да моделира. Ако сега този вариант го направим, какво значи това за трафика, какво значи за достъпа, какво значи за паркингите, ако този вариант направим. Симулации на различни решения върху дигитален двойник. И тук данните и съответно да ги сложиш вече в някакви модели, които визуализират, нали, вадят някакъв смисъл от тия данни, правят изводи, предвиждат и така нататък, вече много помагат и гражданите стават много по-мотивирани да имат мнение, защото разбират всъщност, нали, по някакъв начин това, което биват питани. Докато иначе са трима активисти, нали, които знаят за какво става дума и те участват. Да, и гражданите досега им с, нали, с властите и с общината е само когато нещата са на смърт. Там отиваш в общината, като ти изтеква. И усещането е, че не зависи от тебе. Да. Докато по този начин усещането е, че зависи от тебе. Че ти, аха, и сега аз мога да дам мнение, може да не е информирано, нали? Точно може да им бъде отговорено, но съм участвал. И когато съм участвал, и то съм участвал заедно с теб, ние вече сме, нали, малко мини общност. Утре ще се видим, ще се познаем, че сме участвали на това нещо и се чувстваме малко по-отговорни за това какво се е случило. И ще окей, не се получи, ама, нали, бяхме там по някакъв начин. И според мен това е много силен инструмент, който много бих се надявал в София да го видим да расте по някакъв начин. Да, това е, нали, една от основните ми критики към начина, по който някак разни хора искат да имплементират пряката демокрация. Тук, нали, с референдуми на държавно ниво, искате ли да станем президентска република. И дават, вижте в Швейцария колко хубаво всичко ще решава с референдум. Да, ама там преди да кажат дали искат да намалят работната седмица, са били 20 пъти на референдум и на обсъждане за каква чешмичка да си сложат на тротуара и какво дърво да посъдат и откъде да минава, дали да е еднопосочна и двупосочна улицата. Нали? И като са научили този процес как работи, чак тогава може да имаш доверие, нали, на тълпата, че ще вземе правилно решение в агрегата. Да, то между другото, тук имаш един момент, където говорихме за това, че, нали, с данните те накара да се замислиш, като си фърлиш бакулка и като минаш през кълта. От другата страна го решават по друг начин. Снимате камерата, разпознават и лицето, намаляват и социалния кредит и следващия път не можеш да се качиш в автобуса. Така е. Сега тук между двата и без друга. Там май няма као. До такава степен. Викаш, то работи по-добре. Да, там няма као. И поне в Сингапур няма кални пътечки. Нали? Аз от мен си мисля, че трябва отпечатъци да се взимат от изхвърлени бокуци, да се режат ръцем. Гледах някакво видео там, не знам коя провинция в Китай, където имат някаква автоматична система, която снима тия, които пресичат на червено пеша, нали, на червен пешеходен светофар.
тротуар, снима ги, идентифицира ги, защото имат го лицево разпознаване. Няма проблем. Да, идентифицира ги и ги шейма на един билборд, който му пише името с големи букви, да, и лупва видеото чудес. Как пресича на червено. Нали, ето и го пише къде живее. Да, не, и пише къде живее, но така хубаво го шеймва. Как, public как, shame. Да, как да, пресича. Не, мен, по-скоро по така темата, която исках да и аз да хвърля на това всичкото с данните, нали, и без друго в момента в света тече някакво отново противопоставяне между до демократични и автократични организации на обществата. Някое данните прави ли го по-силно, по-слабо? Кой е демокрацията? По-уязвима ли е? Аз искам да отговоря първо. Според мен, колкото повече данни имаме и колкото повече събирам, има една държава възможността и капацитета да събира данни, толкова повече демокрацията е важна. Защото тя всъщност, тя пречи тази капацитет да се използва за зло. Нали? Защото ти ако имаш... Ако нямаш този механизъм, вече диктатурата става много по-ефикасна. Не и се превръща в тази дистопия, да, и сървейна стейки. Да, но тук е малко аргумента на обратно, защото те държавите вече са демокрации или автокрации, и технологията се появява. Не, точно нашата държава е на ръба. Не, нашата държава клир ли не е на ръба? Между едното и другото. Нали? Но по-скоро въпросът... може много да спорим. Според мен, ако се беше получила специалната военна операция, ще да видиш как се търкаляме, нали, от това. Ако се беше, ако да, се беше получила, но говорим за това, каква е в момента. Да. И в момента, нали, май не спорим каква е. Е, сега, това има много нюанси, нали. Тя, Русия също, нали, проформа демокрация. Не. По-скоро мен... Но, нали, на твой въпрос ти много спорен правилно го казваш. Засилва възможностите и в двете посоки. И за двете ли ги засилва, или някой има предимство? Ги засилва и за двете. Защото ако ние се абстрахираме сега от злоупотребата, абстрахираме се от злоупотребата и възможности за наказание и така нататък. Чисто от гледна точка на ефективно управление, ти и да си диктатор, и да си демократ, нали, данните ще ти помогнат да постигнеш по-добри изводи. Това е ясно. И съответно това го виждаме и в Китай включително. Нали. Да, Китай е диктатура, но в крайна сметка... Те всъщност са много добри в това, да, те си технократска култура като цяло от социализма насам, но виждаме, че успяват, нали, да постигнат доста добри резултати по този начин. И те са, това, което диктатурата им дава, те са много ефективни в събирането на данните, нали, което демокрацията е по-трудна задача заради целия privacy, нали, елемент, който стои. Така че това в демокрацията е по-забавено. Но, нали, както ти мисля, че Ники го каза, това, че аз имам данни, съответно прозрачно за това какво прави институцията, демокрацията прави демокрацията по-силна, защото гражданите имат възможност да по някакъв начин да следят. Има го този праг, в който данните могат да започнат да стават дезинформация. Нали? И тогава... И демокрацията да е изведнъж по-уязвима, защото това какво мислят хората при демокрацията има значение, или поне има малко повече значение, отколкото при диктатурата. Диктатурата по-добре оцелява липса на подкрепа от хората. Нали? Сигурен съм, че в Русия няма чак толкова голяма подкрепа. Не, там няма начин. Там чух наскоро много хубава формулировка, че изборите в Русия, всъщност това, което е важно, но и не е важно кой ще спечели. Това, което се гледа, е колко усилия ще трябва да положи държавата, за да направи така, че изборите да изглеждат legit. Нали? Да, и това всички това гледат. Много ли се стара или малко се стара? Малко се стараем, е добре. Ако много се стараем, не е толкова. Значи има, проблем, да. Добре, гледам там таймера и най-така доста време останах. Тук имаме още 5-10 минути и искам да завърша на... Сега, ако някой иска, има възможност за работа с данни, има така, такъв тип профил, занимава му с някаква... с нещо, някакъв или краудсорсинг, или нещо иска да прави така, да доброволство. Освен да се запише като доброволец в общество БГ или в данни за добро, което е най-доброто нещо, което може да направи. Друго, какви опции има тук сега в България? С какво може да се занимава? Ами, то със сигурност, нали, най-вероятно е бизнеса да го глътне, ако трябва да сме честни, тъй като търсенето продължава да бъде доста голямо в тази сфера. И човек, ако наистина може да борави, нали, в смисъл владе инструментите, много е вероятно това да е така най-доброто решение. Ако успее да съвместява това с някаква обществена дейност или това име на сърце, може би е добре да се каже, че администрацията има доста нужда от такива хора. Сега, нали, кариера в администрацията като цяло е така една дебела тема, която може би някой път трябва да се дискутира, но
Но има всякакви хипотези, като стажове, като консултанти, граждански договори и така нататък. Администрациите, ние с Ники водихме един курс към администрации това лято. За съжаление, нивото е много далече от това, което ни трябва, за да оберем плодовете на това, за което си говорим тук днеска. Просто няма хора, които са подготвени не просто технологично, ами въобще като визия, като разбиране на това. Събрал съм някакви данни, какво мога да правя с тях всъщност, нали, по някакъв начин. Ето това като че ли липсва. И аз много бих се радвал, ако младите хора имат такова желание да дадат там едно рамо, да потърсят, да направят някаква връзка, включително през НПО-тата, като stepping stone. Добре, тук и хубаво казахме, че тия хора, дето добре разбират модели и данни, са повече в частния бизнес, отколкото в администрацията. Администрацията не ползва ли до някъде частни фирми за това, както ползва за буклука? Как ще частни фирми носят буклука? Защо частни фирми да не помогнат с по-сложните проблеми? Защото... Нека Жоро да каже, за модел за обществени поръчки. Чувствително е. Значи първо е чувствително, нали, частна фирма да разполага през цялото време с данни. Това няма, по-скоро трудно може да стане, нали, по някакъв начин. Спомням си за един търговски регистр. Имало нещо. Политически проблем. Сега, там където, между другото, администрацията наема частни актьори, примерно KPMG или някой такъв, да събере някакви данни, да направи един анализ, да даде някакви препоръки за политики. Така. И окей, това са такива еднократни, нали, по някакъв начин усилия. Но понеже в начина, по който ти го имаш прите някакъв постоянен екип консултанти, нали, който частна компания да удостоверява, според мен там основно чувствителността би била проблем. Освен това, как... Тук Ник спомена обществените поръчки. Как е ясно, че аз ще сключа рамков договор с твоята компания, а не с неговата компания? Нали? Каква с моята е? Както е за буклука. Да. Предполагам, аз малко съм на редукционист, нали? Решавам, че след като е решено за буклука, може да се реши и за друго нещо. След като е решено за електропреносна мрежа. По принцип е възможно. По принцип е възможно. Да. Аз съм съгласен. По принцип е възможно. Събирането едва ли, защото наистина чувствително, може би аналитиката с всичките оговорки за тръст, които направихме, може би е възможно, според мен просто не е стигнало до там мисленето. И често казвам, това не е практика, аз по света не си спомням за такъв случай. Има някакви квази частни, да кажем, независими организации, примерно в Америка е такъв случай, които са нещо като емплойнати с търговски дружества, но емплойнати от... Те силно свързани с държавата, те и Боинг е така. Добре, ако просто ми се занимава с данни, искам да така да пробва в някакви обществени данни, къде ще ги намеря? Така, да. добър въпрос е това, да. Тук малко темата за отворените данни, нали? Идва то. Има този портал за отворени данни, data.egov.bg. data.egov.bg. Така, който не е най-чудесният инструмент на света, но, нали, е добра стартова точка, поне човек да се ориентира горе-долу. Какви типове данни има там? Това е отворените данни на публичния сектор. По принцип всички администрации имат задължение по закон да публикуват там всичките публични данни, които създават. Има много данни. Значи портала има много проблеми, но... Но има доста. Някакъв пример за слушателите, какъв тип? Ми, например, аз съм... Кубични литри вода преносени от... Резултатите от матурата, примерно. Или националния класификатор. Преброяването. Преброяване. Има всички животни, отглеждани от животновъди. Да. Например, има... България. Okay. Има... Да. Сега това не знам дали не е на общините. Наскоро гледах регистрите с домашните любимци. Значи има едни ексели с кученцата, които са регистрирани. Може да направиш графика с кое. Може да правиш карта с кученца. Карта не, но може да видиш кое е името, което е най-често срещаното име за кученца. Има няколко, Арчи. Има няколко големи проблема. Единия е, нали, това, че данни липсват едно ръка. Нали. Някои не могат, други не си изпълняват задълженията, няма значение. Качеството е, за съжаление, проблематично. На данните просто не са достатъчно качествени. Самия портал така оставя да бъде желано, той вече и остаря малко. Нали? Надяваме се да видим нещо по-смислено. Но пак има, не е като да няма данни. Нали? Аз всеки път се очудвам всъщност колко много данни има. Сега те малко трудно се търсят на портала, но и другото е, да, може да ги намериш. Достъпността, точно така. В смисъл, много често те са, да кажем, всеки ден нов дейтасет. Нали? Малко са трудни за обработка, но всички тия въпроси, проблеми са решими. Фундаментално решими. Нали? Някой, както каза ти, ако му се занимава, това е добро място, откъдето да почне. И има още няколко такива инструмента, нали,
които потенциално биха има един геопространствен портал, няколко информации на софийско ниво. София План, на сайта на София План има доста голям набор отворени данни, те са географски данни, такива, нали, свързани с локация в града. Така че има откъде да се започне със сигурност. Има и НСИ, Инфостат, да. Тала, където има доста статистически данни, които са, те са в доста добро качество. Да. Те хората така си имат едно предубеждение към НСИ, което аз скоро го различах и те са може би така най-сериозната институция, да, която занимава с данни. Са им най-хубави, да, данни. И са хубави, да. Те наистина са хубави. НСИ също малко, те имат много данни, много, което е много хубаво. Първо, не всички сектори, нали, покриват. Доста често са главно икономически, демографски и така нататък. Много често те също страдат от това, че имат много подобни, нали, дейтасети. Човек трябва да се ориентира какво точно му трябва. Примерно по възраст и пол, по локация и така нататък. Между другото, акта за управление на данни задължава всички държави членки да имат единен каталог на всички публични данни в държавата. Това в момента ще се прави от Министерството на електронното управление като някакъв списък, вероятно, но фундаментално, когато се изпълни цялата програма, трябва да е вече платформа. Това е на ниво Европейски съюз. Тоест Европейски, той е на ниво Европейски съюз, което консолидират и на държавите членки. На България тоест, също би трябвало да има. Тоест унифицира на държавите членки, айде, формата на данни. Да. Като тук да правим разлика между публични данни и отворени данни. За отворени данни в момента има българския портал, европейския, който смучи от така, докато публични данни могат да не са задължително отворени. И примерно медицинските данни, те няма никога да бъдат отворени данни, но в каталога би се виждало, че, да, че те се ще събират такива данни и някакъв начин да бъдат заявени. Нали, примерно анонимизирани, агрегирани с законово основание, с каквото щеш. Така че това, нали, в бъдеще ще, според мен ще стане още по-достъпно и по-интересно. Сега все още е трудно и е за навитации, но тъкмо хора, млади хора с енергия, които и ОБГ и данни за добро имат много сериозна да, нужда. Да, имаме от тях, нужда. Са добре дошли. Да. И аз викам да приключваме тук. Yes. Да. Yes. Благодарим на Жоро за участието. Благодаря и аз. И благодарим на тези, които са останали до тук да ни слушат, за търпението и ще се видим на следващия епизод.